Здравейте! Това е моето първо видео. Трябваше да стана на 64 години, за да направя едно видео. Светле, посветено е на теб. С което искам да ти благодаря за много работи. За този тридневен вселенски маратон е най-малката работа. Ами за всичко останало преди това просто нямам думи. Но за кое най-много искам да ти благодаря и за кое съм най-признателна? За това, че не галеш с перце, не цепиш басма. Каквото е, това е. Казваш ги нещата направо, за което съм ти безкрайно благодарна и за което много те обичам. Осъзнаванията са много. Промените при мен настъпват много бавно. Аз знам, че всеки е различен. При всеки нещата пристигат по различен начин. Всеки осъзнава и действа по различен начин. При мен стават много бавно. А и аз не бързам. Нищо, че съм на 64. Нямам за къде да бързам. Който иска да бърза. При мен става бавно, но става. Усещам просто големи промени в сърцето си, в отношенията си към околните, отношенията си към близките, към хората изобщо, които ме заобикалят. Усетих в себе си, че мога да кажа да и че мога да кажа не. Това не, което винаги ми е тежало да го кажа. Вече мога да кажа. Не винаги, но много пъти вече. А преди тази думичка като че ли е била изтрита от съзнанието ми. Всичко е било само да. Това е юркане, това бягане, това грижа за всеки, за всички. Сега вече мога да кажа не. Сега вече мога да седна тук в един от етажите на къщата и да направя това видео. Първо, необезпокоявана и второ, след като казах, сега ще отделя време за себе си. Не знам какво ще се получи от това, което в момента правя и не знам дали изобщо ще го пусна, но просто исках да направя моя първи опит. И този първи опит посещавам на теб. Благодаря ти от цялото си сърце, от цялата си душа за твоята искреност, за твоята любов, за твоята светлина, за всичко, което си. За това, че искаш и правиш всичко възможно да ни докоснеш до Твореца. А от това по-възвишено няма. Благодаря ти, дълбок поклон, обичам те.